Поставям 4 секунди да very original dive. Тая игра ти си крадеца и трябва да откраднеш неща. Имаш списък и може един човек, собственик на къща, в която си. Тази къща, защото е през Европа и ви писмо, така как са крил било, как аз мога да съкрят другите стаи, много са просто готини на като цяло. Нямам. Когато пише пикъп, не трябва да взимаш. Когато пише... Чакай да видим. Телевизор. Не знам къде е. Виж, когато пише тек и скобички нещо, ако не са активни, трябва да взимаш. Иначе ако пише само пикъп, няма там. Не го взимам. Не го взимам. Базата? Не. Вижте, нещата в списъка се задрастват. Ще винаги има Gold Bar, как виждате най-отдолу, винаги се ще изгодим. Това е в един сейф. Има златни ключ човека. Мазен богаташ. Ето тук винаги е ключа. За стаята, която е кода за сейф. Иначе стаята, която сейф не е за ключ. Тя е свързана с друга стая, която е спална. Тук има кода 4429. Не, това е това. Ще сколько си може, ще сколько. Вземем парите. Четири. Бе, ето беше. Ако не беше. Слабо. Забравих да отрежа една жичка, в която когато загреши има аларма. Не мога да чуя да се прибера по вас. Всичко нещо ще отпада на всяка комбинация. Така, видим сега. Таблет. Таблета е в момента. Стига да видим да отставим. Вот так. Да. Две неща. Таблета. Статуя. Куда? Таблета и статуя в съдове. Така. Таблет. Това е. Ще направим това. Нещо стана само статуята и таблет. Добре. Всъщност тази жичка беше за стелена, толкова резната, като ще трябва да я резна, няма нищо, като спряха лата, толкова да режна първо, ще се пусна лата. Ще не е. Ще пресава бия. Айде. Айде таблета. Ето е много таблет. Чуйте това, което ви видите. Това е дефиниш. Таблета баничка. Видите, това е програма, където чуйте в малко. Това е. Нещо ключите чуйте. Или малото купенце. Тихо. Моля, ще дойде. Кой ще дойде? Ще дойде? Не се. Сигнале, където е таблета, човек? Само един таблет ли му съм? Таблета.
Той не разбра къде съм. Не. Не. Чу каква е лампата. И пали от другото лампа. Не му видях. Това добре. Да се тръгна. Късно. Тук има пари да го отчета. Или някой българя ви или код. Не знам какво. Не е много сигурно отгоре. Добре. Добре, че ме пробвам с къде си таблета. И вижда само да се. Нет. Тук таблет не открива. Това е заключено едно къде е ключ. Ето не знам ключ. Още информация. Не знам къде е таблета. Ето стол. Той се говори. Никой да стори. Ой, не, педас. Така, кога взема таблета, ще излезе от вътрешната врата. Той идва, към душа нева. Бързо. Пак същия стърка много. Не съвсем като да още имаш умра. Не таблет снимава се на мене. Да, таблет, чето таблет. Ще питам на... Сетих се къде. На втория етаж. Стига ре! Човек, ти да не искаш да му убиеш, бе. Това не е най-надлежната стая за криене. Да, един прост таблет. Колко е трудно да го взема. Край. Тук съм, бе. Край. А там да беше той таблет. Не. Ето го мече. Тук е таблета ти, бе. Таблет. Не! Ето, добре. Трябваше ли ти да го почна врата? Но добре, аз пак дойде и ме уби. Надявам се да ви е харесала. И така дайте лайк на това видео. Това беше от мен сега и чао!